турнира е 5,50, някъде към 8 часа съм го записал като последен. И явно съм бъснал останалите. И 15 минути нива, 5000 гарантирани. Беше, най-вероятно съм го пуснал съвсем от самото начало, смисъл без късна регистрация. Нещо съм пълнил някакви дупки, след като съм бъснал да поиграя малко уж за кеф. Аз бях така или иначе скапан, не очаквах, че ще продължи толкова дълго време, така или иначе. На 15 минутки са дълги, да. Аз не знаех, че е на толкова. Аз ги видях после тези работи, особено като там дойде финалната масика, видях какви са нивата, особено по-шорт стаки. Как е играта фонд? 5000. Не знам колко е стигнал, със сигурно стигнал повече. Първото място беше 1,4 май. 1,4 за първо място, деветото предполагам е било към 100, не повече. Да, 90 по-малко даже. Добре, значи това е първа ръка от финалната маса, от тук започва финалната маса. Ти си с 28 блайнда. Аз бях доста малко шорт преди това, изиграха на ръка при топ 30. Аз горе-долу се движиш някъде топ 10, топ 20. Като очаквах, честно казвам, да бъда в топ 10 в турнира през по-голяма част от времето. Доста приятно не ми се получаваше, в смисъл нямах ръце или нещо подобно. Да, но беше леко горе-долу и накрая загубих една много голяма ръка. Значи тук си със сигурност си топ 10. Да, не, имам предвид, че е една много голяма... Да, това ти обяснявам, една ръка загубих при топ 30. Но този турнир е 15 минутен, той е доста дълбок, така като гледам средния стак е... Средния стак беше някакъв колосален, смисъл аз съм свикнал така. 50 блайнд, даже може би малко повече. Около 50 блайнд. Да, нещо такова беше ми предвид, че 50 блайнда беше средния стак на последните 3-4 маси. И че повече биеш смисъл... Аз очаквам да бъде някъде около 30 блайнда, пък гледай какво става. Трима човека сте с около 30 блайнда, останалите са над 50. Така, от тук почваме. Нямаш нужда да се стакваш леко. Ти тук някакви статистики изваждаш ли се? Какво става? Статистики в момента аз не виждам. Почна ръката ли излизат, не знам. Трябва да имам. То за финалната маса не знам точно колко значение има по принцип. Има значение, има. То обаче с това е лошо. Добре, ще ги видим без статистики нещата. В принцип, тук би трябвало да ги има нещата, не знам защо. Ще ги видим без статистики за сега. Така. От тук започнахме. Третата ти ръка, сой 10. Един права. Значи от средна позиция имаш, това е стандартно, да си я предадеш. Как се развива действието. Продължаваш за около. Добре, стандартно. Така. Да си фолднал няколко ръце. Една дълга серия от ръце. През това време някой станал ли е? Да, ако някой интересно ти се види от тебе, да съм ги фолднал, пак мога да кажеш нещо по въпроса. Мисля, че е стандартно. Абсолютно не са ръце с голям потенциал. Аз единица за някакво анализи и за гледане не съм ползвал и ми изглежда малко странно. Аз в принцип си ги връткам в реплеера с реплей All и успявам да ги гледам всичките. Са ти дали една орбита. Някакъв кредитно доверие. Не знам защо между другото много тип бетвани имаше, нямаше форбети още от... не знам, като ставаме там 20 човек. Тук силно ги бутам. Тук е стандартно да ги бутнеш, да. Искам ми се да видя малко статистики, но не знам защо нямам в момента. Пак си отворил. Да, това са стандартни такива ръце, минки, добре.
Добре си ги изиграл. Тук я да видим какво се е случило. Тук може да си го спестиш това нещо. На пълна маса ниските чифтове с този стак е хубаво да си ги фолдваш, защото не можеш да платиш 3 бет. В смисъл такъв ти, ако платиш тук 3 бет, 60 хиляди, това ти е една пета от стака, 20%, повече от 20% ще сложиш, което е много. Фолдвай си ги, тия чифтове си ги фолдвай. Значи те са окей за пуш, окей си за open, но не с този стак. В смисъл не с 30 блайнда. Примерно с 50 блайнда, окей да го отвориш и да платиш 3 бет. С 15 на блайнда също окей да пушнеш тук и с по-малко естествено. Но двойките с 30 блайнда са лесен фолд. Няма да видим какво има тук. Тук са ти отворили, предполагам, 24. Си платил. Да. То доста... В смисъл отваряш си пича, доста играеше между другото и той сгъна цялата работа на финалната маса, така или иначе. Не съм сигурен кой е спечелил, често казвам. Тук е добре, да. Смисъл, тук ми харесва... Резваме ли го в? Да. Сега, тук има много опасни карти на търна. Всяка висока карта ще ти е проблем. Явно, че няма купа. Или поне няма по-висока купа от твоята. Щом предава толкова лесно. И преди, че той е... не, той е чип лидер. Той си има, не е чип лидер, но също тебе това няма значение. В смисъл такъв, той си има достатъчно голям стак с купа тук да ти ги изсипе. Добре си ги изиграл, защото ако беше паднала някоя дама или поп, ще имаш много трудно решение. Аз също взето плана някъде от топ 16 и чака да останем някъде към 13 човека и идеята ми беше всеки поп-блокър, со-блокър да ги 3 бетам, защото беше много активна масата. Тръгна да правя някакви... Тук е добре да отвориш този стак. Ние молим скрим картите на лошите. Може, да. Така. Защо не си бетваш? На флопане? Аз доста често играя напоследък така. Като хитва си ги чекам. В смисъл, някакви дилейци бет правя уж на тъмна. Добре. Подобно. Доста често минавам на такива флопове, чек, някакви такива работи. По-добър кикър, тук си бетваш ли го? С по-добър кикър? Не, пак го чеквам. Ага. Не знам, не съм сигурен точно. Тук имаме чек, който е много слабо от неговата страна. И ти си правиш value bet, който е добре. В смисъл, този залог е много хубав. Добре паднаха там нещата на... Получите се, да. Добре, в смисъл, value bet ми се струва задължителен. Тук си фолдвал... Ние доста често коментирахме с разни хора те моите глупости на флопа, че ми... Значи, все още сте 9 човека. Има преди, че доста дълбоки влезе масата, смисъл, бавно отпадат хора. Това доста ръце минахме сега. Разбира се, но това е важно за друго, за самата динамика на играта. В смисъл такъв, тук примерно, ако бяхте по-малко хора, и ще си ги сипваш вече, но сте 9 човека, в смисъл на пълна маса, окей да си отваряш така по 2 с тази ръка. Имаш... Невероятно пак ще чекна отзад. Това имаш 800, значи 80... Той е дълбок стак, той всъщност е трети. Трети по чипове е този. Ти все още си... Аз би трябвало да съм последния все още на масата. Даже вече 4 сте, в смисъл 4 сте. Аз влязох 9 всъщност на тази финална маса. 4 сте късите в момента, поизравнили сте се, тия дълбоките се посъбрали, ето този е събрал и този е събрал, което е добре за тебе. В случая е добре ти да не си последен, да е по-къси от тебе. Тук е този check behind. Това ли? Не знам. Защото има много дрове долу, някакси не ми се струва адекватно, по-скоро ми струва адекватно да си бетна тук. Да, сигурно си бет е по-добри вариант. Още повече може да вземеш тонус от някои други ръце, къде задължително трябва да вземеш кола. Да. Максимум си взел. Максимум си взел, искам да видя пак неговия залог.
Защото м, няма как да фолднеш флъш тук на този залог. Той или по-малко, или повече трябва да заложи. Със сигурност този залог не ми харесва неговия като сайзинг в никакъв случай. 45 или не е добре. Така. Тук си откраднал. Също тази ръка предност ти е доста важна. Ти взе доста чипове в нея. 98 000 чипа, което са ти... Колко се става? 6 блайнда. Аз както не виждам статистики, ми е трудно да коментирам, че съм си изкарал за разлика от тебе там блайндове М и такива разни работи. По-лесно ги смятам нещата. Така. Я да видя дали си преиграл тази ръка. Така, тук... Това е много сложна ръка, тук коментирах докато играх между другото. То брат взила много 3 бетваше и 4 бетваше на предишната ми маса и тук беше доста тайт на финалната. И сега изведнъж прави някакъв от точно този тип сквизове, които ги правиш и преди това. И сега тук изпаднах някакъв супер голям колапс, в смисъл то Original Razer колва и аз изпаднах в някаква супер малумна ситуация, чудя се какво ги правят те и в крайна сметка имам точно някъде 1:3 да колна. Колкото и ми трябва за топ пер, топ кикър и реших, че е по-добре да пробвам. Да. Не знам, кажи какво мислиш с тази ръка? Струва ми се доста, не знам, зле ми се струва, ще ги изсипя. Не, да, така е, да, смисъл, колът е по-добри вариант. В същото време и фолда ми се струва супер слаб. Като трябва да изсипваш 40 блайнда с слапо в тази ситуация, излишно е. Напълно излишно е, това е окей. Имаш так, имаш 30 блайнда отзад ти стават 30 глупости, 20 блайнда отзад ти стават ако фолднеш, защото 16 000 вече блайнда. Значи излишно е там близо 30 блайнда да ги изсипеш с тази ръка. 20 блайнда ако фолднеш тук, ако разминеш, ти е напълно достатъчно да си продължиш турнира. Освен това няма да си последен в никакъв случай. В смисъл не оставаш последен стак, даже и да се случи нещо ти да отпаднеш, този и този най-вероятно ще останат по-къси от тебе, така че е окей да си останеш. Не ми харесва обаче флоп, какво се случва на флопа, я да видим. И Original Razer чеква заради този сквизера и аз чеквам след него с топ пер, топ кикър още дето. Виж сега, тук няма да ти дадат много кръг. Никой няма ти фолдне по повече дами с този стак. Значи хубавото на този стак, който имаш ти 20 блайнда, че нито ще ги изплашиш с 20 блайнда, нито... лесно се да ги вкараш и да се отглушат. От по-слабо ласо и от покет чипса сигурно ще вземеш тук чипове. Така част тук да ги играя. В смисъл ги играеш тук директно ги путаш? И зависи. Зависи от динамиката преди това, съдейки по това как се развива масата, по-скоро ще бетна нещо малко, в смисъл 70 няколко хиляди, мисля, че е достатъчно тук да видиш къде се намираш краката. И да ти... Има и дробове, освен това купите са активни. Тук за мен трябва да бетнеш. Нямаш много трудно решение вече. Той ти ги подари. С какво? С купи? Да. Градалите. Изтръпнал съм на търна, обясни. Аз очаквах да има 2 купи, но не да са свой поп. Както и е. Добре. Тук вече реших да... Не знам, също тук би трябвало да 3 бета, не знам. 30 блайнда са тук точно. Мисля, че кола окей. Ти 3 бетваш доста стабилно. Значи този сайдик не ми харесва. Тук можеш се спокойно да си направиш 3 бет до около 50-56 хиляди. И да си вземеш ръката на флопа с останалите, да речем 40 хиляди. Разбираш, в смисъл не е необходимо да ги слагаш на цял залог. Той ти ги предава, най-вероятно ще го направи и на по-малък залог. По-малък 3 бет преди, особено с такива ръце. Ами аз не 3 бетвах тук, гледам сега, че съм от бутона и някакси сега, че не мисля да играя макар и с позиция, реших по някакъв начин да го направя решението по-трудно, знам ли. 3 бета от бутона не е най-доброто решение, ми го правите. Да, затова го надух малко повече май сайзинга от тази гледна точка, но знам ли сега.
Това е тук, си почуих се пак доста тук. Тук ти ги бута и имаш много лесен кол. Иначе той бута... Аз май ги изсипах тук. Да. Става, да, извиваш ли също е окей. Той бута 9 блайнда. Той беше доста тайт този човек. Беше нещо сорта на 13-6. И доста ръце фолдна. Той фолдваше с 13, с 14 блайнда. Рейс фолдваше и някакви такива работи, което им беше доста странно. Значи, твой стак е лесен кол, нещо, защото на теб е 25% от стаката и мисля, че е лесен кол. Не си рискуваш турнира. Ако вземеш ръката, ще се изстреляш доста нагоре. Ще станеш 700 хиляди, който си претендент вече за първите места. Тук е окей да ги бутнеш. Видим какво ще обърне. 8. Сой 8. Сой 8, това често казвам изненада точно от него, в смисъл в тази ситуация. Не, Сой 8 си АБЦ пуш, тук е окей. В смисъл според статсовете му решаваме, че би пушвал такива работи. Не, смисъл, неговия стак предразполага да ги бутне тук Сой 8, окей. С огранично, но по-скоро е пуш. Без екшен. Да, май следващата ръка ли е това? Не е следващата. Не, това ти беше бутон на предната ръка, значи с 4 ръце. Тук един отпаднал вече, нали? Имам един отпаднал. Явно, да. Не съм видял как. Ти го вдигна. Ясно, да. Факт. Да, Жокер. Добре, един отпаднал. Тук виждам, че ръката се е развила много интересно. Сега ще видиш чека на ривъра. Аз бях вече. Така. Имаме кол. Виж сега. Някаква промоция от големия блайнд и викам да е фана. Някакси не ми се обърташ тук. Значи аз това момче не го видя да играе с тебе. Най-вероятно... Ние пропускаме сега доста ръце. По този начин, като гледаме само ръцете, в които съм бил активен, ние не виждаме колко 3 бети имаш. Смисъл, тук нямаше... Знаем, че не си много активен, това е ясно. Сега искаме да видим той с какво може да отваря. Неговия стак е... Имам предвид, че сега като нямаме статистики и като не сме гледали предишните ръце, не знаем той колко наистина е отварял. Около 34 блайнда има, така че все пак би трябва да смятаме, че има. Най-малкото има свързани високи карти, примерно. Някакви бродвейки. Да, това е рейнджа му. Евентуално. Да. В смисъл сравнително тайт, нали? Не може да очакваш от него да ти отваря дама и 8, примерно. Аз поне не очаквам той да обърне това. Тук очакваме силна ръка, наистина да отвори нещо силно. Асот 10, поп и вале, примерно, дама и 10 ми се струва слабо даже за него, но все пак различни играчи без статистики в момента не можем да решим, но като цяло да слагаме го по-скоро или на покет или на високи карти. От гледна точка на предполагаемо море, това го разминава доста. И тук нека видим той какво прави. Да, тук ти сигурно трябва да платиш първия залог, да видим после какво ще се случи. Тук да го рейзна тъпо ли? Може да... В смисъл рейз фол тук. 100 тук може да сложиш, да. Значи зависи какво точно искаш да направиш. Аз мисля, че вземеш тия. Ми струва, че е редно да се дефендна ръката тук, да ги вземате чипове и да не се занимава с гадни търни карти. В принцип, да. Това е правилното решение, особено в момента ти трябва да се опиташ да ги вземеш тия чипове долу. И той също, което е по-лошото за тебе, защото за него този пот е много важен. По-важен, отколкото за тебе. Той обаче решава да си чекне. И то моят чек по-скоро ми струва супер слаб тук. На търна ли? Да. В смисъл, в тези ситуации ми е много трудно. Хем няма какво да репна. Хем не искам да фолдвам. Все още си мисля, че имам някакво шоудаун equity, при положение, че имам много дами с валета, някакви такива работи в рефлоп. Значи тук може да вземеш стойност от... Аз не искам да ме плащат по-скоро на търна. 4 няма.
6 и 9 няма в рейнджа. Тук на Ривър ли говорим вече? На Ривър трябва да заложиш задължително. Да, ами аз... Ще обърне сега, аз не му виждам картите, не съм ги виждал, сега ще погледнем. Но тук има преди, че задължително е да беднеш, той ще те колва с блъф кетчери. Аз по-скоро се надявам, че тук мога да го индюсна да блъфира нещо. Не. То всичко пропуска, което от флопа едва ли не. Общо взето, аз съм го колнал на флопа. Тук не знам, защо ми се струваше супер логично, че той ще се опита да крадне Ривъра. Гледа, че пот в крайна сметка е 150 хиляди вече. За него този пот е важен. Той трябва това ти казвам, аз за това си мислих, че е доста по-адекватно тук да чекне и той да бетне. И тук да го вкарам, защото той нищо не излиза, смисъл няма какво ме бие. Над 90% от случаите си най-добрата ръка. Значи осмици и седмици, аз това виждам като... Не мисля, че би играл така на тър, например. В тази ситуация ми се струва, че не е ли по-добре тук да ги чекна, той да бетне и аз тогава да го вкарам там, където му е място. Тук е задължително си правиш value beta. Какво обърна, бе? Да, точно да. Value beta ще най-малкото да индюснеш някаква глупост. По-добре ще индюснеш, ако му бетнеш тук 32, отколкото го чекна. Да. Аз се мисля, даже... е около 60 хиляди. В смисъл, бетваш си там 64 хиляди. Някаква тънка. Да, в смисъл нормално. То няма с какво те кола, човек. Той, ако е имал оверпер, ще да ти ги още натърна, ще да ти каже. Така, да видим нататък какво се случва. Тук си поступил малко. Не знам какво съм правил. Фолдъл си. Фолдъл си е на орбит. Така, тук отваряш минка и получаваш кол от този същия герой. Междувременно отпаднал още един. Вече сте 7 човека. Имаш си пики. Виж сега, тук играеш за пота. Значи, нямаш чек. Тук задължително трябва да сложиш голям залог. В смисъл 70 примерно. Готови ли сме с стакна тук? Да, определено. И освен това ми прилича, че борда е супер сух, смисъл той няма. Той тук може да се опита да ти презентва някоя ръка, но по-скоро ще взимаш често на флопа. Тия 100 000 си ти важни на тебе вече. Аз по-скоро от някакъв флоп, който няма какво да ретне, се преснява от някакви да надувам пот, защото очаквам да резнете да ме 3 бетне, едва ли? Няма 3 бетва много чисто. Този играч точно. Супер ливер получаваш. Надявам се, че си взел стабилна стойност тук. Я да видим. Да, това ти е супер залог. 87 е супер залог, който ще го колва с деветка даже. Няма деветка. Може би той също е бил на пики и е добре, че не са ти излезли. Или да е имал някаква шестица, примерно, да се е правил интересен. Не смятам, че е имал силна ръка. Доста екстравагантно играха, брата. Тук си влязал, пак в подрежим. Значи за мен това, което виждаме, че печелиш лесно ръцете, без шоудаун даже. Аз горе-долу така дигнах стака общо, зато без тази ръка с седмиците. Трябва тук да си малко по-активен в тази фаза. Натрупал си стак, явно ти имат респект. Минаваш лесно, може да си малко по-активен. Я да видим какво се случва с стаката. Тук сте вече 5 човека. Ти си с 38 блайнда. Тук имаме на 150. Някъде... Тук имаме шорт стак с 10 блайнда. Това въпросният шорт стак играх на миналата маса с него, всяко отваряне ми ги буташе. Беше хиперактивен. Той до него брат Зла също беше хиперактивен и изведнъж се защиха супер много на финалната маса. Тук си фаворит за второ място. Тук би трябвало да не бързиш. Тук е колта ръка. Със сигурност не бих надувал пота пре. Правиш много голям 3-бет. В смисъл, ти 3-бети... Виж са, ти тук с един C-бет вече си къмитнат, разбираш? В смисъл, ти вече играеш за... В смисъл, след този 3-бет, ти вече играеш за пота.
това означава, че не искаш шоудаун. И ако ще го трибетваш така, според мен по-добре му ги бутнеш направо, но и двата варианта не ми харесват. По-скоро съм за кол тук или за някакъв много по-малък трибет. В смисъл на приму ги примерно в 70. И толкова в тази ситуация супер много отваря, защото между другото той наистина отваряше всяка ръка или през ръка. Къде е някакъв момент да... Той ще ти отваря, няма как да не ти отваря. Сега... Аз тук не мисля, че ще бетна пак. Да. Чекваш бихайд. Аз ти кажа, че така играя на последната. Сега, ако три бетваш, ти нямаш толкова много аса, бе, човек. В смисъл, в този 3-бет няма толкова много аса. Тук по-скоро направи си един малък continuation bet, да видиш какво се случва, да видиш къде си. В смисъл, той ако има ръка, той ще ги даде така или иначе. В смисъл, тук целта ти е той да има осмици, примерно. Не знам, не знам с какво няма да те форбетне или по-слабо асо, но там не мисля, че има много по-слаби аса той. Да видим как се развиват нещата. Той ти залага 60. Това е залог, който трябваше да направиш ти на флопа. Е точно този сайзинг. Разбираш, 60-70 хиляди трябваше да му ги бетнеш тук, за да си вземеш още на флопа, да си ги спестиш са тия притеснения и да може да вземеш евентуално и малко повече. Значи чеква, тук трябва да заложиш за стойност. Не мисля, че има много ръце. На търна трябваше ли да го резвам? Не. На търна не. Но тук си заложиш едни 100 хиляди и ако те резне, си лесен фолд. Но залагаш едни 100 хиляди, той те кова с валет и дама, примерно. Валет 10, той има такива ръце в рейнджа. Валет 9, 20. Чеква си шоудауни, които ти си после чек колко го играе стандартно. Чек колко ти играе много, а всяко валет ти го биеш, освен на свой валет. Аз тук имам чувство, че и девятка ще ме плати. Ма естествено, ще плати, 100 хиляди ще ги плати. Чекс и King Queen. King Queen нямаше те плати, ама ти си длъжен тук да си бетнеш, разбираш? Длъжен си да го направиш това. Реално погледнато ти си 100 чек на флопа, взели 3 блайнда, които са много малко. Мисля, позволи му много лесно да си покаже ръката, разбираш? Мисля, на флопа, ако беше бетнал 60, той най-вероятно ще те колне с тази ръка. Добре, с какво ми резват търно тогава? Той си става за пота. Мисля, той залага 60 в... 240 примерно. 210 ли беше? 210 той залага 60, смисъл, това си е он. Не, на флоп ми няма чек майка. Да, търна залага 60. Да. Така, малко по-активно тук трябва и според мен е по-малък 3-бет на префлоп или даже може да го колнеш. Той ако продължи ти разказва тази история, която има той тук. Бет, ако ти набие 3 берела, ти тук си щял да станеш с 2 милиона чипа и 2 милиона няма, милион и половина съвсем спокойно и си щял да си бъдеш вече истински фаворит. Така, за щастие имаш възможност да изиграеш още един път тази ръка. Пак ще ти отвори, ти пак ли ще му ги направиш то? Добре, я да видим какво се случва. Кос. То явно така ще играе. Значи тук трябва да си бетваш. В смисъл, това ти е лесен си бет тук, да видиш ли. Това е супер сух борд, който ти трябва да го натиснеш. Аз продължавам да си играя моята нова стратегия с чековете на флопа. Казвам ти, не, в смисъл срещу някои опоненти окей, но като цяло не е добре да... Ето виж, лесно е да взимаш тази ръка, разбираш ли? Лесно е да взимаш с малко повече агресия. Добре, тук сега в крайна сметка на този ривър толкова ли ми е лесен блъфа? Това е някакво... Тук силно съм се препотил 15 пъти. Окей, ама... Аз тук не знам. Доста тъпо ми се струва да бетна ривъра. В смисъл, не че имам друга опция. Супер стандартен, смисъл... На блъф може би трябва да бетнеш малко повече. В случай, че наистина човек от среща има, да речем си, не седмица, мисля, че ти водне, но може би е добре да бетнеш малко повече, да речем... Както бих си играл стрейт? 220-230. Мисля, на тебе не ти решава турнира. Те ти решава турнира да ги вземеш 350, да видиш. Мисля, ако бетнеш още 50 хиляди отгоре, няма да
голяма загуба на фона на 450, които искаш да вземеш. Но окей, в смисъл ръката я взимаш, защото той няма нищо. И след това и с чек може би ще вземеш тази ръка, но залогът ти ми харесва като идея да се заложи тук, за да ги вземеш тия, но трябваше да го направиш още на търна. Мисля, още тук трябваше да ги изстреляш, видиш ли? Тук трябваше да му направиш един залог и да ги вземеш. Така. King Queen, наредил си ги поредни ръце. Тук си вече милионер ли си? Да, тук си вече с над 50 блайнда. Тук пак трета поредна ръка го трибетваш с този сайзинг, който трябва да го... В смисъл, това с 2,5 не се прави на финална маса. Това се прави на ранната фаза, като сте примерно на 20-40. Аз по-скоро го гледам като някакви stack sizes. В смисъл, виждам го, че е дебел и при положение, че се опитвам едва ли не да го абюзвам него, при положение, че имам чувство, че повече ще ме плаща, когато го трибетвам с по-малък сайзинг. Вижте, има и някакви... Другите хора не би ги трибетнал едва ли не така, но него бих... В смисъл, сякаш го правя с идея да го трибетна него по-дебело, за да фолда по-често. И да спре да отваря толкова агресивно с този голям стак. С този стак няма ти фолдва. Значи с този стак той ще такова Независимо дали отворя примерно 87 и 500 тук или 100. С 130 блайнда няма да ти ги фолдне, разбираш? Ако ще да го трибетваш на 5 орбити по един път, ще такова, няма как да стане. Просто тук си го... Ако искаш да си имаш някаква... да си водиш ръката, просто го трибетвай го по-малко. Няма смисъл. За тебе са много различни, значи за твоя стак 100 000 са много. Тази ръка вече са окей, нали, горе-долу, но предните ръци бяха много. На фона на твоя стак ти имаш отзад 500 000, а пота става 210, не е окей това. Тук вече си понатрупва чикове, но... Тук очакваме някакви пушове от шортации, нямаш ход срещу този. Срещу другия зависи, според мен Може ли по някакъв начин да си адаптираме сайзинга за 3 бета в случая, за да може евентуално да бъде по-страшно за първия шортак? Не, първият шортак играе ABC, пуш ще направиш. Той няма за него, това няма значение. И да колнеш, каквото направиш, той няма много фолдей, които тук има 12 блайнда има. Колваш го, в смисъл, влезеш ли в ръката? За него окей, но предвид за самия сайз на рейза. Не. Каквото и да направиш, ти даже и да влезеш само с кол, пак трябва да го колнеш тази ръка със сигурност. Тук на тебе ще трябват някакви под 40% да колнеш него, ти със сигурност имаш тук си флип, неговия рейндж за пуш. Както и да е. Дай да видим какво се случва тук. Значи ти от така... Той пак те колва, защото е стандартно. Не знам дали съм решил вече да. Значи този залог го правиш на време. Имам преди за играхте си трета поредна ръка играете. Винаги чеквам флоповете, сега те първо бетвам. Да, в смисъл супер добре го правиш. Време е вече да... Ти не му показа предната ръка. Нямаш много дами в рейндж си за 3 бета в истината. Аз тук ще натисна на негово място. Той ти е предал много лесно, аз няма да ти предам. На този стукборд... Толкова отваря толкова често. Какво? На този стукборд залогът ти е много хубав и... Това е индусващ залог, не е чек. Това е супер. Така. Тук си отворил по 2 и си е предал, което е... Вижте, ако ще му фолдваш, не отваряй. Имам предвид, фолдвай си ги тия ръце или го колни. Тук нямаш много фолд срещу него. Той е къс и общо взето... Аз тук с 30% моля е колна. В смисъл, това са 40 пота. Къде го гледаш пота, между другото? Да, видя го, да. Пота е 300, аз трябва да е колна 180.
лесните кола. За мен поне, не знам, по-добре да ги отваряш. И тази ръка имам, в добрия случай имам някакви 30%. На тебе тия 180к не са ти проблем, разбираш. В смисъл, ти имаш 124к, значи 1 240, тия 180к не са ти проблем да ги ходиш. Така. Тук трябва да си по-активен за мен. В смисъл, с тия ръце не е... Чакай да видим какво се случва всъщност. Тук имаш игра, разбираш ли? Попи 7, окей, колни си го и си играе пост-флоп. Явно е, че не са много ясни нещата. Използвай го това. Мен ми струва супер адекватно, да ти кажа. Не бих казал. Това е окей, тук пуша не му давай да вижда флопа. Фолд, рейс, сега да видим. Тук си е минал и си е взел. То е отпаднал този къси, значи сте 4 човека вече. Ти си... Тук почва голямото мазъл вече. В смисъл, аз тук направо съсипах целият турнир. Така, този пуш не ми харесва. Пушнал ли съм? Я дай го ми пак. Да. Значи тук ти играеш срещу 44 блайнда, което не е пуш. Не си пушнал, извинявай. Минката е окей, да, извинявай. Аз не съм... Да. Така е окей. Чакай само секунда. Да, то при теб е блокирал окей. Това е окей, ето виж, той ти фолдва, супер, да, това е супер. Да, това е много силен залог. Това е много силен залог от негова страна и лесен фолд за тебе, да. Тук, между другото, те, с които играх, са ми доста неприятни още взето. Доста сложно ми се случваше, наистина се надявах да направя някаква сделка, в смисъл, доста неприятно ми се получава. Той не е искал дълбоки, ли? Да. Нормално. Всъщност толкова му давате, колкото за първо място ще се съгласи. Така. King 8. С тия ръце виждаш, да, както преди малко същата ръка фолдваше тук малко по-рано. И тук на пернат борт ми е малко сложно сега, като колна по този начин извън позиция. Да, това е добре. Лесна игра. Добре си го изиграл. Можеш и на търна да го резнеш по същия начин. Ти нямаш какво да чакаш. В смисъл, ти какво чакаш? Деветка само. Не мисля, че на търна можеш съвсем спокойно да си го натиснеш и да си вземеш ръката. Ето явно е, че той няма нищо. Чек. Тук можеш да си поведеш ти. Да си я вземеш. И то с по-малък залог, не с 52. С по-малък залог можеш да си линиш и да си я вземеш. Така, 10-9. Да. Значи то се е отворил на 3 бетва. Като ушуртя масата явно. Така... Да. Така. Да. Тук търсиш, значи с такъв дълбок стак определено 40 колко блайнда имаш? 44 блайнда. Търсиш играта на флопа и след това. Не влизаш в префлоп битка, защото ти нямаш... Значи 44 блайнда не са достатъчно, за да правиш някакви crazy 3 бети и да играеш някакви линии с по 3 берела. В същото време са достатъчно дълбок стак, за да виждаш флопове и да търсиш... Точно, той ми бетна толкова много тук. Я да видим. 50... Явно не е много. Половинка ми бетва. Повече половинка. Стандартно. Това е стандартният сайзинг. Окей. Не е ясно на каква ръка е. Може и да си пробваш да я вземеш, но мисля, че окей да я нещо от някакъв такъв нисък борт, не знам какво. Освен да има някакви седмици, примерно някакви така идиощини. Се отваряш и я взимаш. 9.
Виж това, И сега за първи път ми колвам тук. Не ми резва. Няма нищо. 2,7. Виждам го, ти обръща 2,7. Добре, малко по-силен. Но факт е, че този играч според мен може да те натискате повече, ти си му отляво, би трябвало да малко повече надстрел ти оказва. Явно не знае точно какво да прави с този стак. Разчита да хване и да хитне нещо и да се вдигне. И той го прави всяка орбита. Ти тук някаква странна линия поддържаш. Много малко им бетна на търна и... Ето, ръката с 2,7 наистина се случи. Да, така, не ми харесва много твоята линия, но да речем, че си имал усещане. Това, за съжаление, виждам, че е последната спечелена ръка. По-скоро съм играл на FPL, да, направо ме смиват после смисъл. Ето тук вече стават големите драми с сделката и глупостите. Тук си с 1 350 000. Над 50 блайнда си тук. Да, супер неприятно това с дълбокото и с 15 минути да има. Втори по стак. Не знам как са се разбили тук нататък нещата около самата сделка, но тук отваряш добре. Сибет ти е задължителен просто. И аз така мисля. Да, тук ти е задължителен, защото просто вече е важно да взимаш колкото се може повече потове като бройка. А ти... Така... Тънко ти залага, нямаш ли да вземеш с Сибет с този поп, но задължително трябва да го направиш. Значи тук трябва да светят повече зелени има. Когато човека, ти трябва да взимаш значи особено с твой стак трябва да взимаш, примерно от 5 ръце трябва да взимаш 2. От дълбокия стак също от 5 ръце трябва да взима 2 и общо взето двамата шортаци да се борят там за някакви чипови. Това е. Трябва да сметиш повече зелено, тук определено трябва да имаш много повече ръце. Значи от тия тук не знам колко са ръце, трябва да имаш поне още 4-5 поне. И толкова нямаш късмет, наистина, ако те разминава често. Супер приятен флоп. Чек. Повеждаш. На Ривъра нямаш този залог, според мен. Аз с ОТК би го играл още след. Не, нямаш такъв залог на Ривъра. На Ривъра си чек тук, чек фолд си. Не е момента да взимаш. Значи, по плащалите на търна, той ти плаща така хубав залог, който ти правиш. Малко на трета нещо такова. Не, ти залагаш 2 блайнда реално, но... Струва ми се смисъл. Асата би ги играл по подобен начин тук. Виж сега, ако искаш да вземеш тази ръка, заложи тук повече. Значи заложи ги 100, даже не заложи, 90 или 85 заложи тук. И ако те кол не я предава, ако ти излезе на Ривъра, дама примерно, тук имаш много аутове. Заложи си дебело тук и я предай на Ривъра. Ти на Ривъра имаш лесен чек фолд, разбираш ли? Ти нямаш някаква стойност в ръката. Ако не падне дама или ако не падне каро, просто на Ривъра я предай. Добре, в тази ситуация, какво? Бетни си хубаво на търна, ако такова не просто я предава. Иначе той няма такова с ръка, която да ти предаде Ривър, разбираш ли? Добре, с толкова много наталтове, има ли смисъл да бетвам дебело на търна? Не е ли по-добре да си бетна малко? В смисъл, защото нямаш никакъв шоудаун стойност в момента. Да, ама на търна имам супер много аутове.
В тази ситуация не е ли по-добре да бетне малко по-малко с горе-долу същия ефект? Имаш 9 кари и още 3 дами, което са ти 12 аута. 12 аута на една улица са ти малко над 25%. Нямаш много аутове. Всъщност нямаш много аутове. Ако искаш да взимаш често, значи ако искаш да взимаш ръката на повече от 25% от случаите, определено трябва да бетнеш тук дебело. В смисъл ти кажеш, ти 100 000 ги даваш на ривъра, разбираш ли? Просто е излишно да ги даваш на ривъра, дай ги на това. Дай ги на търна. Да. Дай 100 000 на търна, вместо да даваш 150 на търна и на ривъра. Ако ти излезе ривър, естествено, си бетваш си дебело и там 40-50% за стойност и това е. Да видим какво се случва тук. Той си отваря. Тук си кол. Имаш так кол го. Играй му, а той виждаш, че повечето ръце, които игра с него, всъщност му ги взимаш. Мисля, че една ръка само ти взе той. От 5 или как беше да си спомням. Доста добре вървиш. Към него трябва да играеш повече. Спрямо този дълбок стак трябва да се играеш повече. От позиция още повече и той явно не е опитен играч, така че това не е толкова страшно. Не е опитен играч, отказа сделката, докато другите не спряха да мрънкат как може да го насаднали. Лошо. Тук вече сме окъсяли и сега е момента на истината. Дали трябва да ги бутам тук? Не. Тук е добре да играеш за под контрол даже на флопа, ако имаш такава възможност. Той ти залага 100. Ами тук си флот. Гледай сам. Този 3 бетна мисля, че един или два пъти имаше такива ръце. Със сигурност имаше заигравка с него, но като цяло не изглежда като много активен играч. Още повече, тук виждаш по ръцете, той не печели много ръце. Този брат зла е доста по-активен от него. Този също. Значи 3-бетвате... Трибетва ми бутона. Да, 3-бетват и бутона, но го прави доста дебел. По 2,5 е много... Значи, ако идеята ти е да продължаваш на флопса с сос, според мен тук му служи една минка, да речем до към 200 и я предай. Това не е толкова страшно. Мисля, направи ги тук 200 и ако ти ги бутне, просто я предавай. Той ти прави залог 100 000, което на тебе ти отива към all-in. В смисъл, ти в момента, не съм много дълбок тук, мен това ми е голямата драма. Не, дълбок си. Достатъчно дълбок си, за да фолднеш. Достатъчно дълбок си, за да ги предадеш. Аз си мислих, после ги мислих тези работи, не тогава, докато играех, ама някакси да рейзна още веднъж префлоп ми струваш по-добре. Да, но ако резваш още веднъж префлоп, трябва да си готов да фолднеш. В смисъл, не да ги бутнеш. Не ги бутай с валеца тук, в никакъв случай не. Не ми харесва да ги изсипеш. Този стак е достатъчно голям, за да не го изсипеш. Въпреки че сме 4-ма и въпреки че ми 3-бетва бутона. Разбира се. Ако си 20 блайнда, супер ясно, отиват по средата, но не, защото той ти дава 5. Виж са, той слага 4 блайнда и половина, а ти, ако искаш да го форбетнеш тук, ще му сложиш 36 блайнда. В смисъл 36 за 4 не е окей. В смисъл неговите 4 са в твоите 36 не е в това полза. Така ли се? Дали се бъркам? Аз нещо не мога да те разбера. 5 блайнда ти слага той тук всъщност. Тук 25-20. 5 блайнда ти си с... Аз отварям 2. И... с 36 блайнда той е 3 бета до 5. Мисля, няма шанс да му ги буташ тук с
тази ръка. Няма, защото това на практика, ако му ги бутнеш, това е за блъф. Той е единственото, с което асо и поп, нали, което на тебе ще върши работа, ако изобщо реши да те колне, което не е кол от негова страна тук. Той ще колва с по-силно и евентуално с десетки. В смисъл, не ме кеф флипа тук. Определено с това стакне 36 блайнда. По-добре е да ги направиш 200 и да фолднеш, ако ти ги бутне. Може да ти звучи странно, но наистина за мен това е по-добре. Ако си решил да ги колнеш тук, на това асо по-скоро имаш един лесен tight fold. С една трета пот. Няма значение. Проблема тук е, че ти нямаш... Ти вече трябва да вземеш този стак, този пот. Не можеш да позволиш да мине при него, защото оставаш последен. Добре, той в тази ситуация има някакви, в крайна сметка, десятки, девятки, някакви такива неща. Има, но това не можеш да го разбереш префлоп. Тук вече е трудно. Или да му беше резнал примерно си бета, но не мисля, че това е най-доброто от игране, защото пък ще изкориш доста ръце, на които водиш. De факто, не знам, не ме кефи. Тук не ме кефи този золот. Не, ти... Тук съм в зверската ситуация. Може да велю бетнеш по-скоро ривър, отколкото този църн, защото... Изсипвати ги със свой поп. И залогът е голям. Значи той няма, според мен по-слаба ръка няма да те плати. Няма дрола, няма да те плати тук, защото няма отс. Трябва да чекнеш тук и евентуално да... С на ривъра вече имаш супер лесно решение, защото пада поп. Да, и аз това го коментирах вече. Така или иначе, че търна не е лесният чек бихайнд. Да. Да. И аз мисля, че търна е чек и ривърът ти е в лесен фолд. Но като цяло аз съм за по-консервативно отиграване в тази ситуация. Най-малко той, като ми ги изсипва на търна, не знам. Имам все пак някакви там и които работи. Той ще ти сипе деветки и десетки според мен на този търн. Няма да ти ги игра, няма да ти даде много голям кредит на доверие за това, че имаш валета, дами, попове. В смисъл, че имаш по-висок чифт от неговия, ако той държи примерно деветки, десетки, осмици, разбираш ли. А той ги има в рейнджа си префлоп. Лошото е, че ти му загуби рейнджа префлоп в момента, в който го кола. В смисъл, там вече рейнджа му се разми много. Може да бъде както поп, така и по-нисък чифт от твоя. Съдейки по начина, по който той играе, най-вероятно ще те колне, ако му беше направил форбета, едва ли ще да ти ги изсипе. И това ще ти спести доста чипове. В смисъл, ако ти ги беше направил ако ти ги беше направил, да речем, в смисъл, вместо да му плащаш 125 на него, можеш да ги направиш 200. И значи с тия 75 000 отгоре, които слагаш, ще си спестиш всичките останали голи. Разбираш, ако тук ги беше направил на 200 и той те колва, ти оставаш с 700, долу са 450, но ще да му повярваш на сото. Определено. Да. Това е, Иво. Другия път да коментираме по нощ 10 ръце искам. Няма да е лошо. Благодаря.